Много съм щастлива, че точно днес, на 7 април, Световния ден на здравето, мой гост е доктор Иван Маджаров, председател на Българския лекарски съюз. Доктор Маджаров, много ви благодаря, че успяхте да намерите време, което да споделите с нас точно на този хубав празник. Аз благодаря за поканата да бъда ваш гост. Радвам се, че сте тук и, разбира се, започвам с въпросите и най-логично е да ви попитам как открихте своята страст към медицината и защо се насочихте по този път? Всъщност аз съм роден в и отраснал в семейство на акушерка и като такова семейство не съм имал, и съм имал досег до медицината. Познавах колежки и колеги на майка ми. Контактувал съм с тях, посещавал съм мястото, където работеше здравната служба, и това не ми е било чуждо. Не изпитвах някакъв страх от това, когато влизах в лечебно заведение. Тогава имаше един специфичен аромат в болниците. Не знам, по-младите не го знаят, но препаратите, които използваха за почистване и за хигиена, имаха много силен мирис и това създаваше лек дискомфорт на всеки, който не е свикнал с тази миризма. Аз нямах такъв проблем. След това дойде времето, в което трябваше да се решава какво да след средното образование, какво да се учи. На мен по един или друг начин ми се отдаваха повече тези науки, химия и биология, в сравнение с точните математика и литература и история. И по естествен начин, с това, че имах и по-добър успех и нямах притеснение от самата професия, реших да кандидатствам медицина. И към днешна дата, т.е. вие започвате от вашето семейство и към днешна дата това семейство, което пък вече вие сте изградили, също е изцяло съпругата ви е лекар, децата ви също. Да, аз съм общо взето средностатистически лекар, който в своето следване е намерил и съпругата си. И по този начин ние... Това се случва изключително често сред лекарите, защото ние имаме твърде много ангажименти по време на следването. Редовно е, свързано е с много натоварване, с много материал, който трябва да се изучава. И възможността да контактуваш извън сферата на студентите медици е твърде ограничена. Така че там се запознах с съпругата ми. Децата ми, които вече са големи, също покрай това, че ние сме лекари, вероятно решиха, макар че да станат такива, въпреки че дъщеря ми в началото имаше съвсем други планове, тъй като завършвайки езикова гимназия, се беше решила, че ще уча нещо свързано с езиците. В един момент обаче реши, че то беше дори твърде късно, едва успя да се подготви за изпитите, че все пак е по-добре да последва нашия път. Не сме се намесвали и сина ми по същия начин, вече сме семейство на лекари. Вие сте семейство на лекаря като родители, понеже споменахте децата и това, че те имат техния път, избират нещо, могат да променят също решението си в последния момент. Можете ли да определите себе си като повече подкрепящ или по-скоро критичен родител? Със сигурност подкрепящ. Защото в нашето семейство аз не съм бил по този начин възпитаван. По същия начин се опитвах да бъда и спрямо децата си, както и съпругата ми, така и аз. Никога не сме се опитвали да бъдем властни. По-скоро се опитвахме да се слушваме в нагласите на децата. Но пак казвам, вероятно е свързано с това, което те наблюдават в семейството и това, че им харесва, ги е накарало да кандидатстват и те медицина и да завършват, те вече са лекари. А вие споменахте, че дъщеря ви е имала по-скоро друга нагласа първоначално. Вие обаче също е имал период, в който сте спортували и сте играли футбол, нали така? Да, разбира се. А защо, примерно, не сте поели по този път? Хрумвало ли ви е някога нещо по-различно от това, което сте стартирали? Много е важно да се каже, че спорта, активното спортуване, не е просто за удоволствие, така както е популярно. Разбира се, и това е добре човек да го прави за удоволствие, но в детската възраст
и в младежката е много важно да се спортува активно. Дали ще бъде футбол, дали волейбол, дали лека атлетика, нещо, което ти доставя удоволствие, футбола ми доставяше голямо удоволствие. Това изгражда един физически организъм, който дълги години след това няма проблеми. А към днешна дата обичате ли не се разтварвате по този начин, като спортувате? За съжаление, все по-трудно става. Има болешки. Къде? В кръста, къде? Преди 3 години бях започнал така по инициатива на един колега да се събираме един или два пъти в седмицата тук в София. Такива мъчлета по 30 минути. Точно тогава скъсах мускул и си реших, че и колегите ортопеди ми казаха, хайде сега малко по-спокойно вече, малко повече на разходки и по-малко футбол, защото футбола никога не може да го играеш леко и спокойно. Там има един, особено ако се тренирал футбол, мозъкът работи по същия начин, както когато си бил на 20 години, тялото не е същото и контузиите са по-вероятно. А важи ли при вас тогава това, че обощаря ходи бос, т.е. вие се грижите здравето на другите, но по-малко обръщате внимание или по-малко сте склонен да се грижите за себе си? Това е вечната борба и сред колегите, разбира се, и при мен. Тъй или иначе аз съм устроен лесно да качвам килограми и, както казваш един колега, водим непрекъсната битка с килограмите. Въпросът е да не се отчаяваме и да не стигаме до момент, в който, както един друг колега ми каза, аз не бях го виждал много дълго време и той така също беше склонен да напълнява и така беше доста наедрял. Викам, какво става с теб? Той вика, виж какво, аз вече загубих битката с килограмите и живеем спокойно заедно с тях. Мири хармония си съжителствам. Но това, аз все още не съм стигнал този момент, продължавам ежедневната битка с това да ограничавам склонността на тялото ми да трупа килограми. А като говорихме за спорта, знаем, разбира се, че спорта е здраве и самият вие казахте, че е много важно децата още от малки да започнат и да изградят тази култура да имат към спорта. Какви са вашите наблюдения, свързани с професията ви, разбира се, спортуват ли активно към днешна дата децата? Грижат ли се по този начин? Имат ли интереса и културата наистина в тази посока? Ами, за съжаление, не толкова, колкото беше преди, по моето време. Всъщност, тогава имаше много форми на организиран спорт, защото, пак казвам, на някой има интерес на леката атлетика, на друг тенис на маса, на трети тенис на корт, масовите спорт, футбол е един от най-масовите. За съжаление, това, което чувам и виждам, е, че към настоящия момент съвремето ни, ако искаш да изпратиш детето, ще трябва да си плащаш на някоя клуб, за да тренира футбол. Защото в футбола, общо взето, наблюдавам какво се случва покрай моя племенник. След това, ако е добър, трябва пък да намериш начин, така той... Не искам да използвам нелицеприятни изрази, но все пак трябва да накараш треньора да го пуща да играе в мачовете. Се наблюдават и други тенденции. Защо говоря за тези организирани форми? Защото организираната форма, пак казвам, на спортуване е тази, която ти дава дисциплината. Точно определен час, всеки ден или през ден, в точно определено време, тренираш, дисциплинираш се, като се върнеш, за да си подготвиш уроците, да си напишеш домашните. Тоест, за разлика от спорта за удоволствие, който всички след това правят, защото за щастие сега е модерно да се посещава фитнес зала, това е един по-кратък период, който по-малко тренира вътрешната воля и дисциплината. Всеки, който е минал през това да има треньор и да има подредено време, трябва да бъдеш в толкова часа на стадиона, до толкова до толкова тренировка, след това се прибираш, независимо дали вали сняг или дъжд, няма оправдание, че е лошо времето. И като се прибереш, трябва да си приготвиш домашните и да отидеш на другия ден на училище. Това в детската възраст до съзряването създава волята и тази способност след това е като когато си възрастен да преодоляваш трудности. Защото ако не си свикнал, ако не си ти измръзвали ръцете и въпреки това си продължавал да играеш, ако не си се прибирал целият мокър вир вода в дъжд и в тренировки, всъщност
тогава за първи път, когато някога през живота се случи някаква трудност, тогава се сблъскваш с нея и ти се струва нещо невероятно. Така че на въпроса с какво е важен спорта, той създава освен добра физика, създава и воля за преодоляване на препятствия. Сигурност, това е важно, когато израства един организъм, да има, да се изблъсква с такива трудности.